през 2016 година на бляскаво събитие, което се проведе в Швеция, Мерцедес показа концептуален автомобил, наречен Concept X-Class. През пролетта на 2017 в Женева видяхме на живо прототипа на първия в историята на марката пикап. 4 месеца по-късно, производствената версия на Mercedes X-Class стана факт. Официалната премиера беше есента на автосалона във Франкфурт. Автомобилът, който не само е построен върху платформата на Nissan Navara и Renault Alaskan, но и използва голяма част от техните агрегати и възли, се сглобява в завода на Алианса в Барселона. Това даде повод на някои от клиентите да роптаят, че плащат за Мерцедес, а всъщност купуват Рено. И може би са прави, защото освен предната част, която прилича на тази при модела GLS, разликите с Франсето и Японеца са в оборудването на салона. Mercedes X-Class е дълъг 5340 мм, широк 1920 мм и висок 1819 мм. Между осието е 3150 мм. Диаметърът на завой е 13,4 м, а клиренсът от 202 до 222 мм. Резервоара побира 73 литра. В товарния леген с размери 158 на 156 см, може да бъде превозен товар с тегло до 983 кг, а масата на тегления прицеп е до 3,5 тона. В пътническия салон на Mercedes X-Class могат да се открият познати неща от другите модели на марката. Седалките са с електронастройки и ясно изразени странични опори. Трилъчевият волан е мултифункционален. Задната седалка е за трима, но като опция може да се поръчат и две самостоятелни седалки с електронастройки. Кожената тапицерия е опция. В базовото оборудване мултимедията има 5,4 инчов сензорен екран, но като опция може да се монтира и такъв с размери 8,4 инча. Предвидена е и Bluetooth връзка. Mercedes X-Class се предлага в три версии, всички са задвижване 4-матик. Първата, 220D Pure, е базова. Тя има 2,3 литров, 4-цилиндров дизелов двигател с максимална мощност 163 конски сили. Максималният въртящ момент е 403 Нм. Скоростната кутия е 6-степенна механична. Клиренсът е 222 мм, а гумите са с размери 255 на 65 на 17. Тази версия се ускорява от 0 до 100 за 12,7 секунди. Максималната скорост е 170 км в час, а средният разход на гориво е 7,8 на 100. Втората версия, 250D, която се предлага във варианти Power и Progressive, има 18-цолови колела с размери 275 на 60 и по-малък клиренс, 202 мм. Тук познатият вече 2,3 литров 4-цилиндров дизелов двигател е с максимална мощност 190 конски сили. Максималният въртящ момент е 450 Нм, а скоростната кутия е 7-степенна автоматична. Тази версия се ускорява от 0 до 100 за 11,6 секунди. Максималната скорост е 175 км в час. Средният разход на гориво е 7,9 на 100.
Най-мощната версия 350D, която също се предлага във варианти Power и Progressive, има 3-литров дизелов V6 с максимална мощност 258 конски сили. Максималният въртящ момент е 550 Нм. Скоростната кутия е 7-степенна автоматична, гумите са с размери 255x65x17, а клиренсът е 222 мм. Тази версия се ускорява от 0 до 100 за 7,5 секунди. Максималната скорост е 205 км в час, средният разход на гориво е 9 на 100.